Дали осъзнаваме колко красота има в обикновените дни на ежедневието? Този месец имахме дъждовни дни. Аз обожавам звука на дъждовните капки. Дори когато денят е сив и по-мрачен, човек може да намери своя светъл миг. Дори в рутинните ежедневни дейности човек може да изпита удовлетворение от изпълнените задачи. Например, когато си купиш полезни неща, понякога с доста забавни имена. Или си приготвиш домашно сготвен обяд за работа. Или в даден ден завършиш нещо, започнато отдавна и си казваш: ето, че успях, направих го. Струва си всички усилия и търпение, което положих. Сега мога да се радвам на резултата от положения труд. Или просто когато наблюдаваш така познатия свой град и виждаш неговите красиви мигове в обикновеното ежедневие. Винаги, когато имам възможност, излизам на дълги разходки и всеки път се очудвам как дори собствения ми квартал не спира да ме изненадва. Винаги има нови неща в добре отъпканите пътища. Нищо не остава същото за дълго време. Вижте самата природа около нас. Тя постоянно се променя. Едни и същи дървета, цветя, но не остават същите. Всеки ден са различни. Когато човек се разхожда, има време да се замисли върху тези неща. Да си даде сметка за всички промени, които е преживяло, или които сега настъпват в живота му, или които би искал да настъпят в живота му. По време на една уж сива разходка видях някои новости в моя квартал. Дали са били отдавна там, а аз съм нямала очи за да ги видя? Или наистина са нещо ново? Като тези дървени къщички за улични котки на плажната алея в Аспарухово. Видях около 8 такива, направени специално
от добър човек, може би, за подслон на животинчетата в студените зимни дни. В Аспарухово си имам свое любимо кафене, където обичам да чета. И сега мога да споделя за последните си прочетени книги. В читателския ни клуб четохме Пътеписа Подир сянката на Кондора от Изабела Шопова. Много добре написан пътепис за пътуване по западната част на Южна Америка, от Чили до Колумбия, пътя на Андите. И история, и география, и туристически препоръки. Много нови неща научих наистина. А стилът на Изабела Шопова е изключително приятен. Аз съм била на нейно представяне на книга на живо. Тя е невероятен разказвач, с прекрасно чувство за хумор и аз още помня как се заливахме от смях на разказите й от нейни житейски истории. Прочетох и книгата "Стените около нас" от Нова Рен Сума. Интересна, оригинална история. Можеше още по-добре да бъде развит потенциала й, но така или иначе определям като добра книга, защото я четох с интерес. Дава ми оценка 4 от 5. Много ми хареса един епизод, където главната героиня, осъдена несправедливо да лежи в затвор за непълнолетни, дава пример на останалите си сакилийнички, как можеш да виждаш по нещо добро зад всяко сиво ъгълче. Тя избира да вижда останалите такива, каквито биха могли да бъдат отвъд стените на затвора. Макар и напълно виновни, тя открива във всяка една от тях по нещо добро. И нейната усмивка е първата, която са виждали, откакто са попаднали между стените на този затвор. И слушах в Storytel и аудиосериала "Реалити". Привлече ме не темата на историята, а авторката Мария Пеева. Чела съм нейната книга "Писмо до сестра ми" и ми беше харесала, че сега исках да видя как се е справила с жанра трилър. И останах приятно изненадана. Наистина имаше съспенс в историята и добър криминален сюжет. Разплитането на една мистерия на остров, където тече реалити за оцеляване. Макар че аз не съм фен на този тип реалити. Но мисля, че книгата би се харесала на хора, които обичат такъв тип телевизионни шоута.
Пожелавам ви ден, в който не сте забравили да видите всички красиви моменти и сте си дали време да им се насладите. И днес, и утре.